Дима, какво това? Разбираш ли го? Вече ти го обяснявах 20 пъти. Диана, още не го разбирам. В шок съм, Дима. Знаеш ли какво? Ако не беше учителят майка, никога в живота си нямаше да се съгласи да ти преподавам. Добре, още веднъж. Записвай това. Да, записвам. Сега ще запишем това и след това ще трябва да повторим и пренапишем това. Дима, защо ме зяпаш? Имам ли нещо нарисувано на началото? Добре, добре, пиша. Давай. Така, Кати, пусни ме там. За добро или за лошо, няма да те пусна да влезеш там. Какво прави там? Провежда допълнителни уроци с Дима. Учителят Майк помоли Даяна да го направи. Ама те отдавна стоят там на тези допълнителни уроци. Може би и Дима вече прегръща или дори казва, че я обича. Така, Кати, пускай ме. Не, Смайли. Правят го толкова дълго, защото Дима е тъп. Ако им пречиш, ще учат още по-дълго. Не. Какво да правя? Трябва да отида и да си измия зъбите ли? Между другото, да, Смайли. Иди ги изми. Ако до 2 минути този крокодил не излезе оттам, тогава аз ще го извадя. Ох, вау! Даяна ме помоли да пазя вратата. Ей, Дима, разбра ли поне нещо? Не разбрах. Божичко, Дима, мисли по-бързо! Използвай мозъка си! Смайли вече е там! Не чуваш ли? Той е бесен! Диана, не ме пука дали Смайли е бесен. Ти и аз имаме допълнителни часове. Добре, знаеш ли какво, Дима? За днес нашият урок приключи. Какво? Отбелязах 20 страници, които трябва да прочета. Мислех, че ще ги четем заедно. Слушай, Дима, това е допълнителен час. Това не е среща. Махни се! В противен случай знаеш ли какво ще каже на учителят Майк? Че се отказвам да се занимавам с теб. Добре, Диана, добре. Мога ли да се почита малко след допълнителния час? Дима, ставай бързо и тръгвай на училище. В противен случай ще кажа на учителя Майк, че си лежал на леглото ми през целия допълнителен час. Да, кажи това. И също така му кажи, че не можех да откъсна очи от тебе. Най-красивото момиче. Дима, разбирам, че в мечтите си летиш в облаците, но това са само допълнителни часове. Е, този допълнителен час свърши ли? Задържах вратата колкото можах, но той все пак влезе. Слушах на Смайли, но не се радвай много. Утре пак имаме допълнителни часове. В 9 сутринта. Божичко, писна ми от това. Даяна, искам този крокодил да прави допълнителни часове с всеки друг, но не и с теб. Смайли, не мога да откажа. С учителя Майк се договорихме. Даяна, тук ще си оставя чехлите. Ще се върна утре. Горкият Смайли, нямаше късмета да стане свидетел на това. Добре, Дима, можеш да си оставиш чехлите. Смайли, знаеш ли какво? Той е много тъп. Учихме с него 4 часа и той нищо не разбра. Даяна, знам, че беше 4 часа. Надявам се, че утре ще го обучава само 30 минути. Смайли, не знам. Трябва да разбереш, че имаме две теми по план за утре и не знам колко време ще отнеме. Слушай, крокодиле, ако се държиш като глупак, ще си имаш работа с мен. Не всеки се ражда толкова умен като теб. Божичко, кога ще свърши това? Даяна, благодаря ти, че учиш допълнително с мен. Часовете с теб са готини. Дима, излиза и ще закъснем за училище. Даяна, сега ще го ударя този крокодил в окото. Смайли, ти отивай да се приготвяш. Ние тръгваме за училище сега. Даяна, защо се съгласи да учиш, Дима? Качи, нямах избор. Учителят Майк ми каза да го направя. Даяна, скоро ли ще си готова? Чакам те да слезеш долу. Дима, веднага ще слезем. Веднага ще те хвана, крокодилче! Момичета, вежди, гледа ли ме? Женя, той не просто те гледа. Той идва насам. Божичко! Момичета, здравейте! Искам да ви дам удавки в офис. Безплатно! Сериозно? Добре! Божичко, момичета, защо взехте дъвките? Женя, искаш ли една? Не. И стига, вежди, спри да се показваш. Женя, хайде да се сдобрим. Так му започнахме да излизаме, а ти вече се надуваш. Аз ли се надувам? По-добре иди зад бара, ако не искаш проблеми. Добре, разбрах. Женя, защо си толкова строга с него? Той ни дава безплатни дъвки. Скоро ще ни даде мафини и какао безплатно. Момичета, разбира се, обичате да получавате всичко безплатно. Предсака се и това е. Отидох в агенция за модели и още дори не съм сложила топчета, когато ми казаха приета сте. Жужа, що за агенция за модели е това, че те приеха веднага? Жули, историите на Жужа не са истински. Жужа ще бъде приета във всяка агенция за модели, защото никой не е по-красив от Жужи. Той не е тук. Къде е моят Дима? Хора, виждали ли сте моят Дима? О, салатата дойде! Махай се от тук! Не искам да те виждам. Дима го няма, значи флиртуваш с вежди. Тя ме ревнува, значи още ме обича. Слушай, Женя, хищ не ми пука за твоя вежди. Дима наистина изчезна. Виждате ли, момичета? Той я гледа. Женя! Салато, нищо ли не разбираш? Ходиш ли в това училище или летиш в облаците? Всъщност, аз уча в това училище, но сега имам само моя Дима и любовта в главата ми. Така че млъкнете. Ей, вдигни телефона, Дима! Ами,
Момичета, може да се разхождате тук колкото искате. Моят отговор е не. Костя, защо стана толкова гаден? Преди беше по-лесно да се преговаря с теб. Костя, защо не? Това е само един път. И ще поделим парите поравно. Махайте си ръцете от краката ми. И второ, аз не съм нещо, което да се вземе под наем. Костя, ти просто не си виждал това момиче. Тя е много красива. Не ми пука. Костя, моля, помогни ми. Виж сега, тя излага родителите си, че флиртува с футболист, а всъщност излиза с рапър. Моля, помогни. Виждаш ли, Костя, тя не може да разочарова родителите си, защото приятелят ти пее лоши песни. Като тези. Да. Не ме интересува. Така или иначе не можете да ме вземете под нея. Проблемът на тази е, че е излагала родителите си. О, да? Ами това е всичко. Костя, няма да слезеш от шкафчетата до сутринта. Гледаме те, Костя. Предпочитам да стоя на шкафчетата, отколкото да съм човек под нея. Виждаш ли, Патрик? Много е лесно. Жужа, ти си най-добрият учител. Разбрах всичко веднага. Кученце, нищо не разбирам. Нищичко не разбирам. Жули, търпение. Не искам да уча. Момичета, вижте. О, наглите дойдоха. Виж, Патрик, така. Става ли? Да, разбрах. Спомням си, че салатата търсеше Джима. Джима излиза сега с Даяна ли? Трябва бързо да кажем на салатата. А може ли просто да не тичате като коне из училището? Благодаря ви. Момичета, моля, пуснете Костя долу. Не! Костя, ако бях на това място, щях да скоча и да избягам. Как търпиш това? Това наистина е прекалено. Не позволявате на Костя да слезе от шкафчетата. Защо му причинявате това? Костя знае защо. Защо, Костя? Иска да ме вземат под наем. Добре, Даяна, да тръгваме. Ние няма какво да правим тук. А вас, момичета, съветвам ви да вземете този крокодил на лизинг, за да не ходи на допълнителни часове с Даяна. Добре, да се махаме от тук, Кати. Момичета, вие сте такива глупачки. Дима! Здравейте, момичета. Имам тренировка и допълнителни часове. Или ти, или Костя. Знаеш ли какво, Вежди? Аз обичам Дима и той се мутае някъде. Изобщо не ми отговаря на обажданията. Сато, ами, май е заед с нещо. Как да е заед, Вежди, като ме няма? Добре, това е Салато, давай. Сега имам проблем в отношенията си с Женя. Между другото, заради теб. Къде е този Дима? Салато, още ли търсиш своя Дима? Салатата пак се сваля с Вежди. Тя сама дойде тук. Защо не отговаря на съобщенията ми? Трябваше вече да е дошъл на училище. О, Дима, вероятно те е напуснал. Той дойде на училище с Даяна. Той вече движи с Даяна, Кати и Смайли. Какво? Не може да бъде. Женя, тя сама дойде. Честно, сама. Вежди, не ти вярвам. Женя, не мога да те лъжа. Добре, Вежди, направи на мен и момичетата горещ шоколад. Двоен шоколад! Е, така е по-добре. Момчета, писна ни да ходим напред-назад. Решете се, поне един от вас. Страхливци ли сте? Всичко е наред. Ще стоим тук, докато директорът или учителят Майк ни намерят. Те ще ви хванат. Никой няма да ви намери тук. Направо ми писна от тях. Костя, днес имах толкова хубав ден. Не ми казвай. Днес учих по-английски с Даяна. Прекарахме 4 часа заедно. Смайли беше толкова бесен. Колко страхотно. И какво? Решихте ли кой ще бъде? Никой. Костя, утре пак ще ходя при Даяна. Две теми. Ще учим 8 часа. Готино. Дима? Салато, махай се! Салато, моля те, направи нещо. Ах, Дима, момичета от кога седят там на шкафчетата? Час! Това е страхотно, оставете ги да седят там още няколко часа. Салато, какво казваш? Дима, какво не е наред със салатата? Не, аз знам. Салато, какво ти е? Значи не ти пука? Не ми. И знаеш ли какво, Дима, седи си там и помисли за допълнителните си часове с Даяна. Салато! Значи кой ще се среща с родителите й? Здравейте, момчета! Смайли, къде беше? Момчета, оставете ме, нещо не съм в настроение. Братко, какво става? Смайли, това не е наред. Трябваше да имаме тренировка. Пропуснахме, чакахме те. Смайли, къде беше? Какво става? Бях в дома на Даяна. Добре, разбираме. Това е много важна причина да пропуснеш тренировка. Ей, Макс, ако някой човек имаше допълнителни часове с твоята Мери, щеш ли да се тревожиш? Е, вероятно щях, да. И аз бях се притеснил. Така че и аз се притесних, защото Даяна дава допълнителни часове на Дима. На Дима! Стоях там и го гледах, да не би да и говори за любовта си. Писна ни от този Дима. Трябва ли да говорим с Дима след училище?
И какво да му кажем? Учителя Майк беше този, който помоли Даяна да учи с него. Затова утре пак ще гледам Дима, за да не говори за любовта си. Хубаво, момчета, да започваме да тренираме. Учителю Майк, защо? Защо Даяна? Защо тя трябва да учи с Дима? Салато, ти си глупава. Не, учителю Майк, това не е вярно. Любовта и Дима са в главата ми. Е, Салато, в главата ти има само любов и Дима. Така че Даяна ще учи с него. Учителю Майк, моля, всеки, но не и Даяна. Салато, върви да се занимаваш с твоите си неща. Имам урок. О, ще го направя. Ще отида, учителю Майк. Ще отида при Даяна. И не закачай Даяна. Твърде късно. Любов, връзки, тинейджери, писни ми от всичко това. Момичета, може би трябва да носи това? Даяна и тази готина. Честно казано, Даяна, не разбирам как се съгласи да се занимаваш допълнително с Дима. Знаете ли, момичета, аз също съм шокирана. Днес 4 часа пазех вратата на Даяна, за да не влезе Смайли. И 4 часа той се опитваше да влезе в стаята на Даяна. Ще нося това розово. Момичета, всъщност учителят Майк ме помоли да уча с Дима. Освен това се договорихме с него, че ако преподавам на Дима, той понякога ще ме пуска от последните часове. Е, разбирам. Добра сделка. Това е яко. Може ли и ние да пропуснем последния урок днес? Естествено, ще го направим. Наистина ли? О, ето те, Даянка. Криеш се в съблекалнята, нали? Е, да поговорим. Започва се. О, Салато, здравей. Накратко днес учих с Дима, но той нищо не разбира. Мега тъпе. Слушай, драга Даяна, кой изобщо те помоли да учиш с него? И каква тема сте учили? Английски, Салато. Но твоя Дима никога няма да може да говори този език. За жалост. Добре, мога ли да тръгвам? Знаеш ли какво, Даяна? Ако не беше учителят Майк, който да покани да учиш с Дима, вече щях да ти късам панделките. О, Салато, определено не ме е страх от теб. О, да, и също така, утре с Дима ще имаме две теми. Още съм готова. Ще бъда у вас в 9 сутринта. Ще присъствам на допълнителните часове. Какво? Шегуваш ли се? Утре ще пази вратата от двама души. Кати, ние можем да ти помогнем. Даяна, утре всички сме у вас в 9 сутринта. Даяна, закълни се, че с Дима не сте се целували. Ох, Салато, спи спокойно. Не съм целувала твоя Дима. Салато, спи спокойно. А кой? Кой може да потвърди, че не си се целувала с Дима? Хора, оставете палец нагоре, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новите ни готини епизоди. Обичам ви всички и чао!